Аре, бос. Добро утро. Добро утро. Днеска сме петък 13, ама ще започнем едно добро събитие. Drop Zone Ерден, любимото ни място. Отиваме като за закуска да загреем с един варел керосин. Момчето. Ай! Случеца, си припомнихме дали може да летим, все още можем. A few moments later. Петък, 13-тият ден на бедите, празник на лошия, лош късмет. Късам си нервите, свършвам парите, ден, който нищо не ми е наред. Петък, 13-тият ден на бедите, празник на лошия, лош късмет. Скери. Късам си нервите, свършвам парите. Ти видя ли го? Петък 13. Добре ли си? Последния скоки. Не съм майка. Добре, стана интересно. Първа отцепка, малко под 500 скайдайв скока. Винаги съм се чудил колко да те върти, че да го отцепиш. Толкова се трябва да те върти, видя колко. Зверската спирала. Зверска. Айде. Коса, учета! Честито! Не съм аз. Не ме гледай мене. Днеска петък 13 и сега една черна котка ще мине пътя. Оп! Късно е. Айде! Его е там парашют. Чакай го сманихте. Много благодарим. Ой! Много ви благодаря. Не съм направила нищо. Как? Кой посъди? Голяма работа. И аз много благодаря. Мерси на вас. Мерси. Парашут пада витрално, човек да има. Плашите не си парашют. Не бе. Не, той... Не бай се, бе. Тя иска тя да види път. Ще се качи горе на... И повече да ти се случва. Да, дано. Ми так не ще кажа се мога. Добре го каза. Да. Втори ден, вече не е петък 13, събота 14, надяваме се, че няма да имаме толкова аварии колкото вчера. Аз везах ни Флат Спин, а пък Ивица
направи първия си катавей, беше епичен, призмихме се в селото, това вече е минало. Гледаме в бъдещето, самолета, на пистата, започваме ден втори, Disaster Arts Boogie. Това ми е стихотворението. Аз пия кафенцето, размишлявам на вчерашните грешки. Още май трябва да съм честен, може би можеше да го спася. Признавам се до мързяма, но you live and you learn. Можеш и по-добре. Честито мога му кажа. И да му е последно. Не му пожелавам друго. Знам, че е добър складавач, така че... Но ако има, само такива. Само такива, бързо отварящи си. Бързо се отвори. Keep it safe and enjoy your jumps. Камен, Илко, Илян, Жоро и Мишо, слагайте и ви, защото когато кацате самолета, се качвате директно и после пакваме за всички. И това е. So nasty that it's probably somewhat of a travesty having me. Then he told the people you could call me your majesty. Keep your battery charged, you know it won't stick, yo. And it's not his fault you kick slow. Should've let your trick hold your sick glow. Plus nobody couldn't do nothing once he let the brick go. And you know I know that's a bunch of snow. The beat is so butter. Peep the slow cutter as he utter the calm flow. Само на Disaster Arts на бугито, натицай, колкото главата е. Don't talk about my mom, yo. Sometimes he rhyme quick, sometimes he rhyme slow, or vice versa. Whip up a slice of nice verse pie, hit it on the first try, villain. The worst guy, spot hot tracks like spot a pair of fat asses. Shots of the scotch from out the square shot glasses. And he won't stop till he got the masses. And show them what they know now through flows of hot molasses. Do it like the robot to headspin to boogaloo. Took a few minutes to convince the average boogaboo. It's ugly, like look at you, it's a damn shame. Just remember all caps when you spell the man name. And you know it like a poet, like Baby Doll. I bet she tried to say she gave me her all. She played ball. All bets off, the villain got the dice rigged. And they say he accosted the man with the sliced wig. Allegedly, the investigation is still ongoing. In this pesky nation, he got the best con flowing. The pot doubles, now they really got troubles. Madman never go like snot bubbles. Ето го момчето, донесъл е бирички и бомбони. Не съм донесъл, който иска да си вземе от хладилника. Здраве! Живе ли? Живе ли? И... Ти с технология. Имаш стихотворение? Да, ти ли си говорил за страна? Добро утро, нещата вървят доста добре, момчетата правят доста скокове, всички са доволни, вече някои се тръгват, други остават. Отиваме да заредим. Добро утро, младежи, бутаме. О, Шара! Шара? Малкото куче. По-голямото да не ви го показвам. Айде! Толкова бързо го бутаме, че едва го задържаме на земята. Трети ден, с Ивица продължаваме с костюмите, момчетата правят формации, тракове, тестват костюми, много е добре, цяло забавляваме се и малко съм си уморил, нямам търпение да се прибера, но все пак ще избутаме и днешния ден и отиваме да слагаме екипировката и се почва. Ако мислите, че няма на Монтана пържени филийки, има. Our feelings and now you. Why do we breathe then? I never learned. Still the dolphins and they are bleeding. You wrote a meaning, but I will keep it for the lovers and the night time they move. They move like fireflies. I wanna move too. I wanna move you. Still the living.
deluding. I'm on a sign, they're on my solar system. If it's all true, yeah, I can tell you what it is that is missing. All these stars in the blackened sky, they move like fireflies. I wanna move too, I wanna move you. Oh, I wanna move with you. You make my soul heat up. Say, do you miss me? You make my soul heat up. Na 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 na. Na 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 na. I want a truth, otherwise I'm gonna panic. You got the key to shape the love static. Трабзон, Монтана. Страшни бугита стават така вече. 4-way, 6-way, 10-way само сме правили. Самолета е малко малък, но бърз. You make my soul heat up. Say, do you miss me? You make my soul heat up. Na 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 na. Na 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 na. Down by the poolside, and at the deep end, you know this life is our shrine. Down by the poolside, and at the deep end, you know this life is our shrine. Down by the poolside, and at the deep end, you know this life is our shrine. Down by the poolside, and at the deep end, I think about you. Na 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 na. Аре, бос, кажи. Успешен финал на бугито. Всички са добре, всички се забавляваха, всички успяха да направят доста скокове. Ние също. И се надявам това да е просто началото, следващото да е по-добро. Много добре, много добре. Даже аз съм много доволен. Даунсайзнах 2 размера. Виж, че и много хора научиха много нови неща тук. Така че май си постигнахме целта. Така ли? Еми май, това е. Май това беше целта. Всички да са доволни и щастливи. И здрави! И здрави. Най-хубавото на Монтана. Домашна храна. Еба си. Много хубаво.